Радомирското поле между селата Дрен и Делян през 2011 година на новостроящата се магистрала Струма бе открит тракийски некропол. Древното гробище силно заинтригува археолозите, тъй като се оказа, че подобен некропол в България все още не е откриван. Обекти като тракийския некропол край селата Делян и Дрен се случват да се проучват от археолог веднъж в живота. Допълнителните археологически проучвания обаче притесниха правителството, защото могат да забавят изграждането на автомагистралата. На археолозите им бяха определени 3 месеца за спасителни разкопки, време, през което да проучат и документират некропола, след което да го предадат на строителите за разрушаване. Винаги е по-хубаво един обект да бъде запазен, но все пак трябва да бъдем и реалисти. За да се случи това, трябва предварително да се знае за неговото съществуване. Той беше открит вследствие на строежа на магистралата. Едва ли е реалистично, че при подобни обстоятелства може толкова бързо да се реагира. А на вас не ви ли се иска, след като казвате, че е страшно уникална? Сега драматизира и провокира обстановката. Искам се, ще запазим всичко и ще го експонираме в музея. Колега, истината е така. Защото после е почвате да ги разбираме. Ако не се строяха магистрали, ние до днеска нямаше да задаваме такива въпроси, защото нямаше да го разкрием. Слава Богу, че магистрали има и по този начин ще си извадим и археологията, и тя ще ни излезе, ще си проучиме историята, така че те са вързани едно за друго. Едното не е за друго, за сметка на друго. Тук има много малко проучени обекти като цяло в Югозападна България и това би могло да се запази и да бъде така наречените в кавички един перперикон на Югозападна България. Наистина са много интересни структурите, уникални са просто и ако зависиш от мене, магистралата нямаше да мине от тук. Археолозите винаги се притеснявали, когато проучват некрополи, защото знаят, че не е редно да се разбутва покоя на умрелите. Неписан ритуал за всеки един от тях е, преди разкопки, да разлеят вино върху земята. Така те отдават почет към мъртвите. И тук също, и тук, нали, тук два гроба, две жертви си дал с кръв. Тук вече преля с кръв, няма нужда с вино. От там ли даде жертва? С кръв. Не знам, ама тия гробове... Ето ви всичко, това цялото е гроб. Ония ден страшна буря е. Била и целият фургон се е тресал. Той изпаднал в паника дали не идват за него. Ето е гроб. И вика, чудех се дали тук не им нарушихме покоя. Да, не, Васко наистина се беше шашка, защото ония ден беше при бурята направо, вика така целият фургон се... Да, ма след това златния дъжд, нали? Да възлееме вино, за да не възливаме кръв. Аз вече възлях два пъти кръв тази сутрин. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с Вяра. Политическо предаване за чудовищните събития в страната ни. Днес темата е автомагистрала Струма. На нейния път, нейна пречка тази неделя е археологическия обект Тамяница. Днес в студиото с мен по темата е доктор Надежда Карастоянова, звезда на българската археозоология. Добър вечер, Надя. Добре, за зрителите. Разкажи, коя си? Аз съм археолог и работя в Националния природничен музей. По-специално се занимавам с археозоология, което представлява, всъщност анализирам животински останки от археологически обекти.
Например, когато на археологически обекти се открие някакъв голям скелет в яма, в някаква друга структура, разчленени скелети от животни, обикновено ми се обаждат на мен, за да определя какво точно е животното. Култура или инфраструктура? Ами, бих казала и двете, но с компромиси от двете страни. Тъй като за хората, естествено, магистралите и инфраструктурата като цяло са много важни за нашето бъдеще, но за нашето бъдеще е много важно да запазим и културното си наследство. Да, какъв компромис? Ами, компромиса, да, може да бъде и от двете страни. Примерно, не всички археологически обекти, които се разкопават по магистралите, е нужно да се запазват, тъй като една част от тях няма какво реално да се запази на самия обект. Тъй като самите структури са такива, че няма какво да остане, освен самите находки. Но има и такива обекти, които е добре да се запазят. Примерно, както видяхме обекта в Дренделян, където имаме структури, имаме некропол, който е с добре изградени стени, каквито не сме срещали досега. И други обекти също по магистралата, които са неолитни обекти, примерно големи праисторически обекти, които има запазени големи жилища. Нали, извинявайте, че ще ви прекъсна. Знам, че вие ходите по разкопки. Как се грижите за косата си, защото изглежда страхотно? Ами, за косата ми почти не се грижа, но тя изросява със всеки изминал ден от слънцето, от седенето на слънце. Доста, да, и си поизсветлява така. Добре, ами тогава нека да кажем на нашите зрители тук в студиото, както и пред екрана, повече време на слънце. А как се грижите за кожата си? Ами, грижа се за кожата си, като постоянно се мажа с 50-ти фактор. И 50-ти фактор. Благодаря. Да. Или за лошо вече сме на края, багерите и булдозерите вършат това, заради което са изпратени. От обекта не остава нищо. Все едно никога не е имало некропота. Право наистина. Как го изринаха за секунди. Доста обекти съм бил, но такава простотия не съм виждал до сега. Поне да бяха изчакали 2-3 дни. Да не сме тук да гледаме. Беше унищожена една култура за няколко дни. От един булдозер. Останалото е пътища. Съжалявам. И аз много съжалявам. Какво изгуби България? Ами, България изгуби част от културното си наследство. Както виждате, тези обекти наистина са уникални и никога повече, те са абсолютно заличени и никога повече няма да можем да си ги върнем. Това е... И това не е само този обект, това са много обекти.
по магистралата, които наистина, като си представите как е така, всичко се изрива, да, находките отиват в музеите, така е, но има една част, която е добре да бъде запазена по един или друг начин. И какво имаше отдолу? Имаше много неща. Специално за този некропол имаше доста гробове, кремации тракийски, дори имаше и злато, имаше различни дарове, гробни, например, примерно златни убийци. Но това не е толкова важно. Важното е самата идея, че ние разбираме повече. То археологията точно това се занимава реално. Ние разбираме повече за самите хора. Това, че имало само злато или убийци или някакви предмети, това са просто предмети. Въпросът е да разберем тези хора как са живяли, как са се погребали, плакали ли са, когато са се погребали, примерно, щастливи ли са били. Въобще целият живот, какви са имели ритуалите, какъв е бил живота им, какво за тях е било важно. Такива обекти, примерно, както споменах, тъй като аз се занимавам с повече с праисторически обекти, има по протежението на магистралата на юг също, които бяха унищожени, но за тях няма видеа. Това са обекти, които са големи праисторически селища от неолита, където има много, много какво да се запази. Има различни жилища, структури и всичко това от неолитния период. Неолит. Ами, да, то неолита е много интересен период. Той започва някъде от преди 10 000 години, като си представите ледниковия период, когато са започнали да се топят ледовете и всичко е станало доста по-топло, така голямото затопляне. Тогава се е променил и целият свят на хората. Но с това затопляне в определени части на света преди 10 000 години, така наречения плодороден полумесец, това е територията между Тигър и Ефрат и част от Мала Азия, хората са започнали да се замислят за удомашняването. Например, представете си как едни хора, които са овци-събирачи, по цял ден се занимават с това или да събират боровинки, примерно, или да ходят да ловуват. Обаче това е доста опасно. Лова като цяло знаете, че до ден днешен все още е доста опасен. Част от тези хора могат да не се завърнат, защото са по някакъв начин пострадали или пък могат да не хванат животно и да няма какво да ядат. Така че идеята за удомашняването е започнала там и то точно защото в тази територия имало едни конкретни животни, конкретни видове животни, които са подходящи за удомашняване. И растения, естествено. Какви видове животни са това? Това са животни, които говоря за икономически важни животни за хората. Това е турът. Турът е предшественика на всички домашни говеда. Това е дивото говедо. То е едно наистина огромно животно. Съществува не само там всъщност, в цяла Европа. Също е имало такива огромни говеда. Но на това място те са се умили да го домашнят по един друг начин. Също така овцата и козата, които за момента поне се вярва, че основно са се намирали в планините Заргос, в смисъл дивите кози и овце, които са се превърнали, нали, хората са ги удомашнили, са се намирали предимно в планините Заргос и оттам е тръгнало, оттам са първите обекти, на които са открити наистина такива животни, които са удомашнени. Овце и кози и естествено свинята, която знаете, че тя е разпространена абсолютно навсякъде, но там пак са първите сведения за удомашняване на свине от тази територия като цяло. А това удомашняването как се случва? Има различни теории за удомашняването.
Една теория е, че когато хората са удомъщлили растенията, които естествено малко по-лесно се удомъщняват, просто ги съдиш, когато са почнали да съдят растения, жито, самите диви животни са идвали да се хранят от това жито. И когато са се хранили от житото, те лека по лека са сближавали дистанцията с хората и са почвали да свикват по този начин с хората. Постепенно хората са ги ограждали и са започнали да се опитват да ги удомашняват. Всичко това естествено става бавно. Една друга теория е, че когато са ходили на лов, примерно са убивали женското диво говедо и малките са ги взимали и са започнали да ги отглеждат. Като това пак е ставало много бавно, те не винаги естествено са оживявали, но са започнали да правят такива експерименти, докато не се е получило стадо от домашни говеда. Най-вероятно има и още доста хипотези. Най-вероятно не е само една хипотеза, може да са всички заедно. Не е изключено и двете, и три, и други, всички да са хипотези верни. Но това е общо взето основното нещо, как се е случило, може би, домашняването. А вие казахте животни, аз имам котка и интересно ми е, примерно, аз слагам и вода, слагам и храна, води я на каишка в парка. За такова съжителство ли става дума? Ами, не става дума точно за такова съжителство. Реално, дори вълците или кучетата, така да се каже, с първите удомашнени животни, но те нямат толкова голямо влияние върху самите, върху цивилизацията, върху самите човешки. Те не променят начина на живот на хората по това време. Докато специално тези четири животни, които изброиха, коренно изцяло променят живота на хората. Те го променят, защото в момента, в който хората удомашняват тези животни, те вече имат един ресурс, от хранителен ресурс, който е постоянен. Примерно имат тяхното месо, имат тяхното мляко, дори имат в един момент тяхната вълна, кожи. Това е абсолютно един ресурс, който не свършва, тъй като стадото е с тях. И това кара хората да уседнат. Съответно, когато хората усядат, започват да строят жилища, започват да си строят къщи, а когато си строят къщи, правят села. Първите села наистина са възникнали преди 10 000 години, точно по този начин, благодарение на удомашняването. И тези села са горе-долу в Мала Азия, доста известни. Едно от тях е Читал Хилук. В този случай, благодарение на удомашняването на растенията и животните, като цяло се е развила, даже мога да твърдя, че са се развили цивилизациите, тъй като когато са почнали да се строят първите селища, хората съответно са се увеличили като популация, тъй като е било, така да се каже, по-спокойно, може да се отглеждат повече деца. Хората са имали малко повече свободно време, заради което са почнали да се замислят за други неща, като примерно религия, изкуство, започнали са да правят керамика, започнали са да се развиват технологиите и всичко общо взето тръгва от там. Затова често това се нарича, често и в медиите може да го видите, малко устаряло вече като термин, но казват, че това е неолитната революция. Революцията е като изведнъж хората променят коренно начина си на живот и започват всичко от нашето бъдеще, реално в момента това, което сме, е започнало тогава при удомашняването на тези видове животни. И после какво? Ами, после какво? После следват цивилизациите, но да, когато говорим за удомашняване, все пак, нали, това, което изброих, са хубавите страни, но има и доста лоши страни от удомашняването. Естествено, винаги има лошо и добро. Едно от лошите неща, може би, които се случват, е пренасянето на болести от животните към хората, каквито до този момент не са се пренасяли толкова директно от домашните животни, имам предвид. Това са различните видове вируси,
които, знаете, до ден днешен също ги има, примерно птичи грип, свински грип, всичките грипове на настинката. Другото, което дори в момента усещаме от удомашняването, което се смята в момента за лошо, е това, че покрай удомашняването в момента, както знаем, самите домашни животни са едни от причините също така за глобалното затопляне и за екологичните проблеми, които настъпват. В Южна Америка се секат масово амазонските гори, за да стават пасища за говедата, което естествено предизвиква големи катаклизми. А покрай самото глобално затопляне, когато се топят ледовете, от тях могат да се появят различни видове патогенни микроорганизми, с които дори не сме се сблъсквали. Сблъскването с такива организми може да има много лоши последствия върху нас. Дори тези организми може да не са преди 10 000 години, дори може да са и от времето на динозаврите. Тоест искате да ми кажете, че има болести от миналото, които могат да се завърнат днес? Да, абсолютно. Денитсо, извънредно включване от Министерство на здравеопазването. Докладвани са 17 случая на новопоявил се вирус. Най-вероятно гнездото е в обекта на наскоро разрушени археологически комплекс Дамяница. Сред симптомите са повишена телесна температура, смъртени тришки и гъбички под ногтите. Обратно към теб, дали доктор Карастоянова би имала коментар към тази нова епидемия, Денитсо? Доктор Карастоянова, вие виждали ли сте такова нещо в историята? Ами в историята има различни видове болести и епидемии. По принцип не съм го виждала, но съм чела за различни епидемии. Това какъв мащаб може да добие? Ами аз не мога да коментирам какъв мащаб може да добие, тъй като не се занимавам с графология. Вие някакво древно проклятие ли издравяте там? Ами, за древно проклятие научно няма как да се говори, тъй като просто такива не съществуват. Само суеверни хора вярват в древни проклятия. Просто няма как да се случи. Винаги има някакво по-логично обяснение, отколкото това. Примерно това, което виждате за изливането на вино, когато стана на обекта. Това стана по-скоро не за окрутяване на мъртвите, а за окрутяване на живите, тъй като много от работниците на обекта се изплашиха, че когато копаят гробове, им се случват някакви лоши неща. И всичките лоши неща, които им се случваха, го свързваха с това. Това е ритуал ли? Ами, не е ритуал. Определено не е ритуал. Не е религиозен ритуал. Ами, то е тракийски религиозен ритуал, но вече... Да, правим го само за да окрутяваме духовете на хората. А възможно ли да сте употребили виното за други причини? Ние си го употребяваме редовно виното по всякакви причини. Дали да не почнем да спрем по-скоро да се робим в миналото, да се спасим бъдещето? Как мислите? Ами, добре и в миналото да се поровим, защото когато се ровим в миналото, разбираме нещо и за бъдещето си. Извънредно включване от Резе и област Перник с 413% са се увеличили заразените с новия вирус, който започна от разрушаването на археологическия комплекс Дамяница към момента. Близо 95% от заразените и проявилите симптоми са от ромски произход. Министерството на здравеопазването все още няма категорична позиция. Деница, дали доктор Карастоянова може да коментира този въпрос? Доктор Карастоянова, вие цигани имате ли на обекта? Ами, хора от ромски произход, въобще от младсинствата, като цяло имаме на археологическите обекти. Да, добре. Как са се предпазвали в миналото? Ами, в миналото не мога точно да коментирам как са се предпазвали, тъй като нямаме абсолютно никакви сведения за това нещо. Предполагам с разни билки. Добре, получавам данни, че няма за сега заразени бели хора. Как можете да се обърнете към публиката?
Госпожа Зафирова, аз мисля, че вие имате доста расистски въпроси, но как мога, как мога да се обърна? Доктор Карастоянова. Доктор Карастоянова. Аз съм сигурна, че заразите не върват по расите, а още си върват по всички. Доктор Карастоянова, ще оцелее ли българското традиционно семейство? Ами, зависи какво имате, имате представа по българско традиционно семейство. Аз български традиционни семейства, мисля, че всички са такива, по един или друг начин. Да, добре. Има нови данни от секунда, от сега, които сочат, че остатъка от заболелите са бежанци от Афганистан. Коментирайте. Съжалявам, не мога да коментирам такива въпроси, тъй като аз не съм компетентна в тази сфера. Извънредно комюнике от Министерство на здравеопазването във връзка с стремителното разпространение на новата зараза Гърция, Северна Македония, Сърбия, Румъния и Република Турция са затворили своите сухопътни и морски граници с България с оглед ограничение на разпространението на новопоявилия се вирус. Към момента вече е наличен български антидот на новата болест, но поради недостиг на финансови средства не е възможно неговото масово производство. Министерството на здравеопазването инициира специална кампания с любезното съдействие на Природонаучния музей в София за набиране на средства за масово производство на специалния серум против новия вирус. Уважаеми дами и господа, Надя, заповядайте. Обявена бе кампания по набиране на средства за закупуване на магическия нов серум, който ще ни промени ДНК-то и избави от всякакви такива гадости. Кампанията е под надслов Българската задушница. За нейната цел тази вечер от Природонаучния музей са ни предоставили трите си най-скъпоценни черпа, които ние тази вечер ще разпродадем на търг сега. Надя. Ами така става. За съжаление ще трябва да си разпродадем нещата от Природонаучния музей, но всичко се прави в името да... Не, да няма... няма за съжаление. Благодаря ти, Надя. Благодаря ти. Няма проблем. Може ли да ни представиш черепите? Да, разбира се. Готови ли сте? Айде. Имаме първи експонат. Това е череп на... овца, както виждате, на овен. Този овен е един от най-старите екземпляри на 10 000 години, намерен е в планините Заргус и е един от прадедите на първите овце и кози домашни, които имаме сега в цялото село. Дами и господа, това е намерената изгубена овца на Исус Христос. Започваме на дам 10 000 лева. 10 005 там отзад, благодаря. 12 000, благодаря. 15. Колко? 15. 15. 16. Колко? 25 000 лева. 90 000. Съжалявам. Изчакайте, следващия черв. 25 хиляди, казвам. 50 хиляди. 100 хиляди. 100 хиляди. Първи път 100 хиляди, втори път 100 хиляди, трети път продадено. Благодаря. Моля те, доктор. Втори експонат. Това е череп на много древно европейско магаре, което е изчезнало вече и не съществува. Още преди 4000 години е затрито от цяла Европа и последните екземпляри от това магаре всъщност са открити в днешен Дуран Куак. Това европейско магаре е било изключително важно за хората в Дуран Куак, тъй като освен че са го хапвали, са използвали части от... са използвали негови кости, метакарпални, които са поставяли като дарове в гробовете си. Така, това е магарето, прадядо на магарето, върху което Исус Христос влиза в Йерусалим.
Започваме надаването от 20 стотинки. Някой ми даде. Кой ми даде 20 стотинки? Левче! Левче! Може ли така? Ами не. Ако Бога съм за... Петлер! Добре, айде, 26 на обид! 50 хиляди лева. 50 хиляди лева. 50 хиляди лева втори, първи път, втори път. Някой ще нададе ли? 60 хиляди, втори. 70. 70. 80. 80. 90, ще трябва да си говорим. 90. Някой друг? Електропоща. Колко 100? 100. 100 хиляди. 100 хиляди втори път. 110. 110 на господина с много красивата руса коса. Продадено. Благодаря ви. Добре, всъщност ние нямаме много време. Още. Да, моля. Да, бързо. Следия екземпляр, вижте, това е череп на първия най-древният човек, открит в пещера Козарника на 1400 години. Откъдето всъщност са и най-древните останки въобще и най-древните артефакти открити в Европа. Да, ми господа, аз не мога да си намеря място от вълнение всъщност, защото тук става дума за първият бял човек. Така че, надаването започва от... 150 хиляди. От 1 милион лева, да, ми господа. 1 милион. Добре, малко съм... Малко искам... Може би аз 1 500 000. Някой ще нададе ли? 2 милиона в слушалката, добре? 2 милиона втори път? Трети път, добре, ще ви го дам. Подадено на... Добре, няма пък. Добре, благодаря. Извънредно съобщение от Министерство на здравеопазването. Кампанията Българската задушница се увенчава с изключителен успех, следствие на което вече е възможно масовото производство на лечебния серум. Дами и господа. Дами и господа. Радвайте се. Събрахме парите. И сега ще излезем от ситуацията. От цялата ситуация. Всичко, което се случва от Втората световна година насам. Добре, ние може би не ви казваме всичко в телевизията, това го знаете вече, но днес ще ви кажем, защото аз съм Деница Зафирова, внучка на хер доктор Абъл и чудотворно творение на хер доктор Йозеф Менгеле. Тези двама мъже са посветили живота си, дами и господа, на биологията, на възможността ние да възвърнем надеждата си в една истинска, чиста раса. Те осеменяват милиони жени от Парагвай до Бразилия. Аз бях там, видях. Им възвръщат желанието да продължат расата. Също доктор Менгеле наистина е правил такива опити. Благодарение на Хитлер, който го е спонсорирал за това нещо. Но тези опити са съществували с хора наистина и са наистина даже да не са никак смешни. Но това, което трябва да знаят хората е, че науката все пак, тя не е лоша или добра, а просто един инструмент и ако попадне в лоши ръце, може да предизвика и такива зверства, като опити върху, генетични опити върху хора. Само си представете, скъпи българи, едно общество, пълно с европейски, бели, хетеросексуални хора. Представете си, никога повече цигани, никога повече
мързи араби, идващи от Гърция! Никога повече джендери! Никога повече грешки! Нашия свещен код! Дори над тях ще има милост! Дори над вас ще има милост! След по-малко от минута в студиото би трябвало да влезе серумът. Медицински лица ще дойдат и ще ви го предоставят. А после, радвайте се, защото това стана с ваши средства, с ваша помощ, с ваша подкрепа. Благодаря ви! Да живее България! Явно някакви отклонения психически. Но с това мисля предаването с вярата да приключи. Следващата седмица очаквате средствата в медицината. Благодаря!